Ред за финалния танц на Ирина Попова! Просто си прелесна с тая бяла рокля. Благодаря. Такъв танц си избра да танцуваш тази вечер? Трудно ли ти беше това, което поставих като задача? Кой ти помогна да избереш този танц? И въобще дай ми малко повече информация. Много въпроси наведнъж. Така е, много въпроси, малко отговори. Така е в живота. Давай си. Не ми беше трудно, беше ми много приятно. Помогна ми задачата. Да си изпълня задачата. Не, още не си изпълня, сега те първа ще изпълняваш. Да си избереш. Да си я подготвя. Кой ти помогна? Кой? По-спокойно, чакай малко. Извинявай, окей, прости ми. Да? Помогна ми един приятел, Даниел. Да? Който ще го видиш след малко и него. Добре. И не се опитвай да мигаш като мен, не можеш. Не мога, така е. Нямам толкова голями клепки. Шанс. Какъв стил ще е този танц твой? Ами салса и още нещо. Салса и още нещо? Да. Уважаеми зрители, готови ли си? Готова? Спокойна? Спокойна? Примигни ми 3 пъти. Не може. Уважаеми зрители, днес Даниел Димитров ще партира на пъркащото смикли, което не иска да пърка смикли тази вечер. Момиче, слънчевата и лъчезарна Ирина Попова! Ирина Попова и нейният партньор Даниел Димитров. Четвърти поред днешния изпит ще танцува временният лидер в момента Борислав Атанасов.